Каква е позицията на ВМРО относно новините на турски език по националната телевизия? Трябва ли да има референдум, за да бъдат свалени те? Първо искам да припомня на зрителите, че ВМРО имаше категорично изразена позиция за новините на турски език по националната телевизия още преди 10 години, може би. Когато започнаха, точно 10 години се навършат, между другото, и от както бяха пуснати тези новини. Естествено, тогава никой не ни обърна внимание, но ние продължихме неотлъчно през тези години да говорим. Сега новите вопли, които се надигат да бъдат свалени тези новини чрез референдум, за нас са озадачаващи много. По няколко причини. Първо, новините на турски език бяха пуснати по националната телевизия с заповед на тогавашния директор на телевизията. И ние не разбираме защо трябва да бъдат отменени с референдум. Също с заповед трябва да бъдат премахнати. Затова нашите плакати са против новините на турски език по националната телевизия, но пише отдолу без референдум. Референдум се прави за нещо значимо. За нещо, което изисква волеизявлението на суверена. Новините на турски бяха пуснати, пак казвам, с една заповед на директора, и сега, за да се вдигне акциите партия Атака, трябваше да се повдигне този шум, който премиера така необмислено в началото поде. Така новините на турски трябва да ги няма. Трябва да ги няма, защото по Конституцията на Република България български е официален език. Ние не разбираме как така можем да си представим, че във всички държави по света националните езици са задължителни за хората, родени в тези държави. Да вземем, например, Германия, Франция, Съединените щати. Всеки роден в тези държави е длъжен, говоря за родените, е длъжен да усвои езика, официалния език на тази страна. Той така се интегрира в обществото. Това не е асимилация. Това е начин да живееш по-добре, начин да работиш, да комуникираш с населението, което е на тази държава, мнозинството от населението на тази държава. Да се образоваш. В крайна сметка това е да научиш още един език. Но виждаме, че със всички държави по света това може да става, но не и в България, защото една от идеите беше, че ще пуснем новини на турски език, за да могат незнаещите възрастни турско говорящи в махалите да разбирали какво им говори и българската държава. Иначе оставали неинформирани и слушали само какво им говори Турция. И наистина, което за мен е несъстоятелно случая, по тези причини, които изтъкнах. Ние трябва да направим образователната система така, че да няма неграмотни на български език, а не да им пускаме програми. И наистина сателитните чинии на къщите, където живее това население, от години са насочени към югоизточната ни съседка. Така че те очевидно с едно прещракване на копчето могат да се информират. Аз обаче пак казвам, за нас като държава, ние не бива да правим изключения от всички други и нашите съграждани, независимо от етническия им происход, са длъжни, за тяхно добро е, признак на култура е да владеят български език и да пишат на кирилица. Кирилицата е световна азбука, тя вече е призната в Европейския съюз. Би трябвало да е гордост за тях да владеят български език и да пишат на кирилица. Ето защо направихме и тази кампания, която вие виждате, че заглъхна кампанията за референдума и заглъхна и говоренето против новините на турски. Но ВМРО продължава да повдига този въпрос. Наскоро правихме анкета, която показа, че пък много хора се притесняват от този референдум, че заради тези 10-15 минути новини ще се създаде огромно етническо напрежение. Как мислите? Това са... Ако тези хора са от българското население на държавата, трябва да ги успокоя, че напълно трябва да бъдат спокойни. И това е несъстоятелно твърдение. Не може да се създаде етническо напрежение за нещо, от което самите, които ще бъдат лишени от него, нямат нужда. Питайте ги дали имат нужда от тези новини. Те повече ще отговорят, че нямат нужда. Защото дори и неграмотната възрастна туркиня в махалата, в Родопите, примерно, или в Търговишко, тя също не ги разбира, тъй като тези новини са на литературен турски език, който тя също не е изучавала. Никъде. Затова това беше политическо решение на Иван Костов, и той притисна директорката на телевизията тогава, в момента не мога да се сетя как се казваше, и тези новини бяха пуснати. Сега естествено всякакви спекулации ще вървят. Но какво етническо напрежение в страна, където ние, българите, сме се примирили с всякакви унижения на националното ни достоинство и не реагираме на нищо?
Няма такава опасност, според мен. Още един пример, че не реагираме на нищо. Телевизиите бяха зелени от турските сериали, излъчват се по всяко време. Какво мислите по този въпрос? Значи, турските сериали като продукт на киноизкуството, аз не мога да ги коментирам, тъй като не съм специалист. Но прави впечатление лавинообразното им нахлуване в нашия ефир, което не е случайно. Турция не прави такива сериали от последните 2-3 години. Тя прави, може би, от 20-30, ние не сме знаели даже. Защото сега те не бяха пущани. Първо. Второ, не само турските сериали, всякакви други сериали изкривяват ценностната система в нашия народ. Специално за някои от тези турски сериали бих казал, че целенасочено са направени така да представят турците в много европейски вид. Но аз искам да припомня, че Турция е 70 милионна държава. От тия 70 милиона, 50 милиона живеят в Анадола. Нашите сънародници, които посещават Република Турция, повече от Бурса и от Кушадаса навътре не навлизат. Но нека не се заблуждаваме, че това, което виждаме на сериала Перла, вярно, че там става въпрос за богатата фамилия, но аз бих призовал зрителите да вникнат в живота на семейството, което обслужва тази фамилия. Защото лъскавата страна на живота има и в България, при това може би много по-лъскава даже. Тези сериали наистина представят някои много човешки отношения, вътрешно семейни, които при нас в България ги е имало, тия патриархални отношения. Хубавата част на тия отношения ние сме я позагубили, но виждам, че има един ренесанс, има едно връщане. И едно обяснение мога да дам, защо пък ги гледаме толкова. Защо нашето население гледа тия турски сериали. Освен известната близост, целенасочена обаче, тя е целенасочено поднесена тази близост. Ние българите да стигнем до извода, виж ти колко еднакви сме и какви европейци са турците. Което естествено не е така, защото само трябва да припомня, че в европейската в кавички Турция 20 милиона кюрди нямат никакви права. Правата на човека в затворите са ужасяващи. В Турция е забранено да си от всякаква друга народност. Всички родени в Турция са турци и това е залегнало в тяхната конституция. Да не говорим, че Турция е окупирала Северен Кипър и има тежък спор по този въпрос международен. Тук, между другото, ще опреме до въпроса за има ли място Турция в Европейския съюз, но тъй като вие ме питате за турските сериали, аз бих казал, че присъствието им, нахлуването им в нашия ефир не е случайно. В никакъв случай не е полезно в такова голямо количество. Много по-нормално е да се редуват сериали от различни нации, от различни култури, а да не бъдем облъчвани 3 години от турски сериали или 5 години, след това и 5 години от Далас или други там американски сапунени сериали, после от латиноамерикански сериали. Това просто е обидно за нашата нация. Аз вярно, че част от населението така релаксира пред телевизорите, така намира някакво отпочиване, но нека не прекаляваме. Всяко прекалено нещо е вредно.